Знаете от предходно изявление на специализирана прокуратура, че в края на август месец тук се образува преписка, която касае двойното гражданство на министър-председателя. Знаете, че бе разпоредена проверка. На 13 декември този месец е постановен отказ от образуване на досъдебно производство с оглед компетентност на специализирана прокуратура. Толкова доколкото в самата преписка е имало факти и обстоятелства, които касаят евентуално извършена престъпна дейност по глава 9, а именно това са документните престъпления, и с оглед липсата и всъщност разсеяването на каквото и да е съмнение за предубеденост и небезпристрастност, преписката е изпратена по компетентност за решаване и произнасяне именно с оглед документните данните за извършени документни престъпления на Софийска районна прокуратура.